Припомняме, от 1 до 5 юни в Стара Загора ще се проведе традиционния вече фестивал за ново европейско кино «Златната липа». Официалното откриване е на 1 юни от 17.30 в Оперния театър. 54 филма ще участват в поредното 7-мо издание тази година. Големият Ян Енглерт ще бъде специалният гост на 7-мото издание на «Златната липа». Той ще дойде тук за откриването на фестивала, ще открием с него филм, който е заснет 90-та година, «Голямото прецакване». Той пожела да бъде показан именно така, този филм. Така че, мисля, че той има достатъчно почитатели, които ще оценят неговото присъствие и си спомнят за него. На следващия ден ще даде пресконференция, тъй като е 2 юни. Тя ще бъде малко по-рано, от 10:30 пресконференцията, и след това ще посъди своята липа. През 1975 година един известен полски актьор влиза в ролята на отец Ередия във филма на режисьора Вълу Радев «Осъдени души». Изпълнението на Енглерт е толкова въздействащо, че актьорът остава завинаги в сърцата на почитателите на българското кино. На 1 юни полският актьор ще участва в церемонията по откриването на фестивала и ще получи специалната награда «Златната липа 2019» за цялостен принос в киното. Фестивалът ще бъде открит с прожекция на един от най-известните негови филми «Голямото прецакване» 1992. На следващия ден, 2 юни, Ян Енглерт ще открие своя собствена звезда в алеята на липите в Стара Загора и ще посади свое дръвче, подобно на носителите на същата награда през годините – Джан Карло Джанини, Мария Статулова, Васил Михайлов, Татяна Лолова, Гинка Станчева и Васил Банов.